Тимовете състави представяме и номер 4 Анна Раденкова, Левски София. Номер 5 Радостина Димитрова. Номер 7 Ива Костова. Номер 8 Лиляна Илиева. Номер 10 Равница Данева. Номер 9 Наташа Попович. Номер 13 Ивана Петрова. Номер 14 Виктория Столчева. Номер 21 Диляна Шумарова. Номер 23 Шана Лавон. Номер 35 Габриела Николова, номер 55 Христина Иванова, капитан на отбора. Старши треньор Стефан Михайлов и треньор Маргарита Пърпазова. Аплодисменти за Левски София, сега отбора на Хасково. Номер 6 Вероника Джикова. Номер 7 Жени Димитрова. Номер 8 Мария Светославова. Номер 9 Катя Кордова, капитан. Номер 10 Калина Аксентиева. Номер 20 Пичони Римс. Номер 22 Катерина Рудева. Номер 24 Яна Кожухарова. Номер 33 Кения Марби. Номер 55 Линзи Хорватек. Старши треньор. Резултат е 30-35 в полза на Левски. Започва третата част. Аксентиева ще изкарва топката. Играта е подновена. Биджони Ривс получава топката. Тя ще организира атаката. Кения Макби получава. Заслон между Кения Макби и Хорбатък. Биджони Ривс. 8 секунди до края на атаката на Хаско 2012. Стрелба на Биджони Ривс. Неуспешна стрелба на Биджони Ривс. Катя Кордова извършва нарушение. Трето за състезателката. Нанева ще изкара топката. Стойчева ще организира първата атака на Левски след почивката. Стойчева на крилото. Попович получава грешен пас на Стойчева. Попович не успя да овладее топката. Биджони Ривс ще играе комбинация 5. Да видим дали ще е успешно. Хорбатък получава на крилото. Кения Макби на фал. Тръгва на пробив. Успешен пробив на Кения Макби. Първите две точки са вкарани в отбора на Хаско 2012 след почивката. Резултатът става 31-35 в полза на Левски. 3 точки предна за софиянките. Стойчева тръгва на пробив. Попович получава на фала. Дребъл стрелба, неуспешна стрелба на Попович. Биджони Ривс с борбата. Катя Кордова на крилото тръгва на пробив срещу Попович. Вади за Аксентиева. Стрелба на Аксентиева. Неуспешна стрелба. Кения Макби. Биджони Ривс тръгва на пробив. Пас за Хорбатък. Красива асистенция на Биджони Ривс. Хорбатък с лесни 2 точки. Сама под коша бе Хорбатък. 1 точка предна за Левски. До сега те не са вкарали точка след подновяването на играта. Стойчева на върха. Заслон между Стойчева и Попович. Аксентиева пресича паса. Катя Кордова. Лесни 2 точки за Катя Кордова. Хасково повежда с 1 точка. 6 поредни точки в отбора на Хасково 2012. Да видим Левски какво ще направи тази атака. Попович, Нанева, Димитрова, Иванова. Попович отново под косърчния. Кения Макби. 2 точки за Попович. Кения Макби игра чисто. Биджони Ривс срещу Стойчева. Тръгва на пробив. Тъпката е бе избита, но ще остане владение на Хасково. Шаниела Алан влиза на място на Иванова. Шаниела Алан е със стрелично нарушение. Катя Кордова ще изкара топката. Биджони Ривс получава. Кордова. Кения Макби. Стрелба с 2 точки. Неуспешна стрелба на Кения Макби. Взима си борбата обаче. Грешен пас на Кения Макби. Попович пресича топката. Стойчева на върха на атаката не бърза. Катя Кордова. Димитрова бележи лесни 2 точки. Бе оставена сама в подкошието.
3 точки предина за Левски. И Джони Ривз на върха на атаката. Калин Аксентиева поставя заслон. Кения Макби. Хорбатък получава в подкошието. Биджони Ривз със стрелба тройката. Неуспешна стрелба на Биджони Ривз. Стойчева срещу нея Биджони Ривз. Да видим какво ще организира гарда на Левски. Фаул в атака на Димитрова. Неправилен заслон. Отсъди съдията. Стефан Михайлов. Не прие добре това отсъждане на съдията. Биджони Ривз, според на организация на атаката на Хаскал 2012. Срещу нея Стойчева. Катя Кордова получава на крилото. Шания Лаван срещу нея. Хорбатък. Тръгва на пробив. Блокиране от Попович. Стойчева. Най-нева на крилото срещу нея Калина Аксентиева. Стойчева. Шания Лаван. Шания Лаван през Кения Макби. Неуспешна стрелба на Шания Лаван. Хорбатък с борба. Калина Аксентиева получава. За късмет на Калина Аксентиева топката отново е във владение на Хаскал 2012. Иванова влиза на мястото на Димитрова. Калина Аксентиева ще влезе на мястото. На нейно място ще влезе Жени Димитрова. За първ път мача влиза Жени Димитрова. Катя Кордова ще изкара топката за Хаскал 2012. Биджони Ривз. Кения Макби получава. Тръгва на пробив. Имаше известно неразбирателство между Кения Макби и Хорбатък. Нанева на крилото. Шания Лаван получава на върха. Попович поставя заслон. Попович играе през Кения Макби. Неуспешна стрелба на Попович. Кордова тръгва на бърза атака. Кения Макби. Биджони Ривз. Биджони Ривз тръгва на пробив. Успешен пробив на Биджони Ривз. Топката е за Левски. Борно църкване от публиката в зала Дружба. Не са съгласни с съждането на съдията. Шания Лаван този път ще организира атаката на Левски. Срещу Хорбатък. Стойчева на крилото. Шания Лаван получава. Кения Макби краде топката. Биджони Ривз. Хорбатък получава. Извършено нарушение срещу Хорбатък на номер 55 Иванова. Топката ще бъде отдолу. Второ нарушение на Иванова от отбора на Левски. 4 минути 10 секунди до края на третата част. Биджони Ривз получава топката. Кения Макби на крилото. Стрелба тройката на Кения Макби. Успешна стрелба на Кения Макби от тройката. Резултатът е равен 39 на 39. 4 минути до края на третата част. Отборните нарушения са 2 на 1 в полза на Левски. Стойчева тръгва на пробив. Блокиране от Кения Макби. Димитров ще влезе на място на Попович. Зрелищен чадър на Кения Макби. Срещу най-ниската на терена Стойчева. Иванова получава на тройката, стрелба от тройката. Неуспешна стрелба на Иванова. Хорбатък с борбата. Биджони Ривз получава. Тръгва срещу нея Стойчева. Осъдено нарушение на Стойчева. 2 фаула. Биджони Ривз ще заседне наказателната линия.
Стойчева с второ лично нарушение. 2 на 2 са вече отборните нарушения за двата отбора. Неуспешна стрела на Вижони Ривз. Първият наказателен удар бе неуспешен. Вторият е успешен. Хасково повежда с една точка. 3 минути и 35 секунди преди края на третата част. Нанева с топката. Стойчева получава. Шаняла на тройката срещу Евжени Димитрова. Шаняла тръгва на пробив. Затворена е. Грешен пас от Шаняла. Добра защита за Хасково 2012. 3 минути и 20 секунди до края на третата част. Да видим Хасково дали ще организира. Бърз пас за Кения Макби. Бурно съркване от страна зрителите в зала Дружба. Предишната атака според зрителите в зала Дружба имаше нарушение срещу Кения Макби, но такова не бе отсъдено. Хорбатък връща жеста с чадър. Стойчева. Вижони Ривз кари тъпката на Стойчева. Нарушение. Умишлено на Стойчева. Вижони Ривз ще застане на наказателната линия. Вижони Ривз ще изпълнява 2 наказателни удари. И топката ще бъде отново влияние на Хасково 2012. Ще има смяна в отбора на Левски. Стойчева ще излезе на нейно място за Попович. Две на 4 са отборните нарушения. Полза на Хасково. Всеки следващ фал ще бъде изпълняван. Бележи първият наказателен удар. Вижони Ривз. Да видим вторият. 2 точки пред дна за Хасково 2012. Вторият е неуспешен за Вижони Ривз. Евжени Димитрова ще изкарва топката. Евжени Димитрова получава. Кения Макби получава на фала, тръгва на пробив. Срещу нея бе отсъдено нарушение. Попович извършва нарушение срещу Кения Макби. Кения Макби ще застане наказателната линия за нови 2 фала. Второ нарушение за Попович. Две минути и 55 секунди до края на третата част. Кения Макби изтърва първият наказателен удар. Разликата остава 2 точки в полза на Хасково. Вторият също неуспешен за Кения Макби. Шаниел Алан ще организира атаката на Левски. Срещу нея Хорбатък. Иванова получава на тройката. Срещу нея Евжени Димитрова тръгва на пробив. Отсъдено нарушение на Евжени Димитрова. Иванова ще застане на наказателната линия. Първо с състезателката. Първият е успешен за Иванова. Вторият също е успешен. Резултатът е равен 41 на 41. 2 минути и 35 секунди до края на третата част. Вижони Ривз на върха на атаката за Хасковския отбор. Катя Кордал получава за Кения Макби. Вижони Ривз на тройката. Следващия е Нанева. Трябва през Попович за Кения Макби, неуспешна. Димитрова взема борбата. Шаниел Алан успокоява играта. Десет секунди до края на атаката на Левски.
Иванова получава тройка срещу Евжени Димитрова. 5 секунди до края. Попович стрелва тройката. Неуспешна стрелба на Попович. Катя Кордова взема борбата. Тръгва на бърза атака. Кения Макби. Стрелва през Попович. Взима си борбата Кения Макби. Втория път бележи Кения Макби. Има някакъв проблем за Попович. Отново май ударена в челюстта. Две точки пред нас за хасковския отбор. Минута и 40 до края на третата част. Шани Елалан на върха на атаката. Шани Елалан тръгва на пробив. Успешен пробив на Шани Елалан срещу две съседателки от хасковския отбор. Много рискована стрелба на Шани Елалан. Но въпреки това успешно. Беджони Ривс. Кордова получава на крилото. Поставяне за сон Кения Макби. Кордова тръгва на пробив. Успешен пробив на Катя Кордова. Разменяде се съседателки на баскетболния отбор на Левски. Отново две точки пред нас за хасковския отбор. Шани Елалан. Стрелба на Шани Елалан през Беджони Ривс. Успешна стрелба на Шани Елалан. 4 точки поред за Шани Елалан. 50 секунди до края на третата част. Резултатът е равен 45 на 45. Жени Димитрова, Хорбатък. Беджони Ривс. Кения Макби на тройката. Кения Макби подава за Катя Кордова. Неуспешен грешен пас на Кения Макби. Закъсня с паса Кения Макби. Трябваше по-рано да намери Катя Кордова. Шани Елалан. Ще изчака времето. След това Хасково да има по-малко нападение. Шани Елалан. 5 секунди до края. 3, 2. Успешно защита хасковския отбор. Катя Кордова. 3 секунди до края. 2. Ербол за Катя Кордова. Резултатът остава непроменен. 45 на 45. Все още няма изяснен фаворит. Хасково навакса изоставането след почивката. Да видим четвъртата част дали ще успеят да победят отборът на Левски. Да видим какви промени ще има в двата отбора за четвъртата част.